Здравейте, приятели! Днес избрах да сготвя прясно зеле с хубаво свинско месо от врат без кост, като зелето го нарязах на едро, посолих леко и сега хубаво ще намачкам, за да може да се слегне. Месото нарязах на по-едри парченца и сложих в тавичка във фурната под фолио, като леко посолих и сложих дафинов лист и черен пипер за аромат. Докато месото се задушава във фурната около 40 минути на 180 градуса, сега ще си задуша зелето, като съм сипала малко олио на дъното на тенджерката. Зелето, както видяхте, го намачках с сол, но вие, ако обичате да е леко кисело, може да добавите малко оцет или лимон тузо. Месото вече е готово. Много ароматно и крехко и сочно. Този сос, който се е отделил, ще придаде на ястието още по-хубав вкус. Зелето няма нужда от много термична обработка, защото след това ще го запека във фурната заедно с месото. Сега опитах на сол и добавих още малко. Ще добавя и смлян черен пипер, след това червен пипер, а накрая, когато ястието е готово, ще добавя пресен магданоз и копър. Вие, ако харесвате други подправки, може да си го вкусите по ваш избор. Изсипах месото заедно с бульончето в тенджерата, за да ми е по-лесно да го разбъркам. Ще оставя така хубаво да поври малко, ще добавя червения пипер и ще върна обратно в същата тавичка, в която задуших месото, за да мога да запеча моето ястие. Отделения бульон ми е достатъчен, за да се сготви добре всичко и затова няма нужда да добавям допълнително вода. Добавих една супена лъжица червен пипер, като използвам пушин за по-добър резултат. Изключих котлона и щом ястието спре да ври, ще прехвърля в тавичката. Ястието отива в фурната, за да се запече на 220 градуса, докато се получи хубава коричка. Отворих фурната, за да разбъркам малко зелето и след това, може би, още един път ще се наложи да разбъркам, за да може да се запече равномерно. Ястието ми се е запекло достатъчно и сега ще изключа фурната и ще го оставя вътре още малко да си се досготви, като след това ще добавя свежите подправки, копър и магданоз. Нямаме търпение да се насладим на нашето вкусно ястие, прясно зеле с ароматни крехки свински късчета. И сега на нас пожелавам добър апетит, а на вас приятен ден. Ако моите рецепти ви харесват, може да се абонирате за канала ми и като натиснете камбанката ще получавате известия за новите ми видеа.